Адам позна жена си Ева и тя роди Каина. Тя каза: придобих човек от Господа. След време тя роди и брат му Авел. Авел стана пастир на овце, а Каин се занимаваше с земеделие. Един ден Каин принесе дар от плодовете на земята. Авел също принесе дар от първородните на стадото си и от тлъстината им. Господ погледна благосклонно към Авел и неговия дар, но към Каин и приношението му не погледна с добро. Каин се огорчи и лицето му се помрачи. Тогава Господ му каза: защо се огорчи? Защо се помрачи лицето ти? Ако правиш добро, не ли ще бъдеш приет? Но ако не правиш добро, грехът стои при вратата, той те привлича, но ти владей над него. Каин рече на брата си: хайде да отидем на полето. Там нападна Авел и го уби. Господ попита Каин: къде е брат ти Авел? Той отговори: не знае, нима съм пазач на брата си. Тогава Господ рече: какво направи? Гласът на кръвта на твоя брат вика от земята към мен. Сега проклет да бъдеш от земята, която отвори устата си да приеме кръвта на брат ти. Когато работиш земята, тя вече няма да ти дава сила. Ще бъдеш скитник и изгнаник по земята. Каин каза на Господа, че наказанието му е по-тежко, отколкото може да понесе. Изгонен от земята и от Божието лице, той щеше да бъде скитник и всеки, който го срещне, можеше да го убие. Но Господ му отговори: който убие Каина, седмократно ще се възмезди. И постави на Каин знак, за да не го убие никой. Каин се отдалечи от Господа и се засели в земята Нод. Там той позна жена си, която роди Енох. Каин построи град и го нарече на негово име. От Енох произлязоха Ирад, Мехиел, Матусал и Ламех. Ламех имаше две жени – Ада и Цила. Ада роди Иавал, бащата на скотовъдстите, и Иовал, бащата на музикантите. Цила роди Тувал Каин, ковач на медни и железни сечива, и неговата сестра Ноема. Ламех каза на жените си: ако за Каин се въздава седмократно, то за Ламех 70 пъти по 7. Адам отново позна жена си и тя роди син Сит. Бог ми даде друго дете вместо Авел, каза Ева. На Сит се роди Енос. От неговото време хората започнаха да призовават името на Господа.